Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа какво представлява цирозата, кои са му причините, какви са му симптомите и какво е лечението. Цирозата е хронично заболяване на черния дроб, при което нормалната чернодробна тъкан се замества от фиброзна, т.е. белезна тъкан. Това води до нарушаване на структурата и функциите на черния дроб. Обикновено цирозата е резултат от продължително чернодробно увреждане. Кои са причините за цирозата? Хроничният алкохолизъм, хепатит Б или С, масната чернодробна болест, също така и автоимунният хепатит. Наследствените заболявания, като хемохроматозата или болестта на Уилсън. Продължителното излагане на токсини или медикаменти. Кои са симптомите? Умора, слабост, загуба на апетит или отслабване, подуване на корема, т.е. асцит, жълтеница, пожълтяване на кожата или пък на очите, сърбеж по кожата и лесно кървене и посиняване. Разширени вени по кожата или пък в хранопровода може да доведат до кървене. Кои са усложненията при цироза? Чернодробната недостатъчност, порталната хипертония, т.е. високото налягане в порталната вена, хепатоцелуларният карцином, т.е. рак на черния дроб, енцефалопатията, т.е. нарушение в мозъчната ви функция. Минаваме към лечението. По принцип няма лек за цирозата, но лечението се насочва към спиране на причината, т.е. например отказ от алкохол или пък лечение на вирусен хепатит, поддържаща терапия и контрол на симптомите. В напредналите случаи трансплантация на черен дроб. Това беше от мен. За подобни видеа моля да харесвате, да коментирате и да споделяте.